Здравейте, приятели, почитатели и последователи! Аз съм Антон Халев от Crossfire Tactics и днес ще ви представя един фенер за ежедневно носене на фирмата Clarus. Това е фенерче за ежедневно носене на фирмата Clarus, модел E5, което наистина е едно уникално произведение на инженерната мисъл, или поне до този момент аз не бях срещал нещо подобно. За времето, краткото време, за което го ползвам, се убедих лично в множеството предимства и неговата наистина многофункционалност. Той може да се ползва в много ситуации. Освен в града, може да се ползва сред природата, може да се ползва навсякъде. Така че, имайки това нещо в джоба си, в раницата, вие сте, мога да кажа, смело оборудвани до зъби и винаги може да разчитате на това да си осветлите пътя в тъмното. Какво ме привлича в него и какво ми направи впечатление и защо го предпочитам и откакто го видях, той е неразделна част от мене, независимо къде хода. Аз хода по планини, хода на стрелбища, хода на много места. Постоянно е или в джоба ми, или в раницата ми, когато съм в града и наистина е през цялото време с мен. Това, което прави впечатление в момента, в който го хванеш ръка, са първо неговите габарити. Той е изключително тънък, компактен и лек. Тежи само 36 грама. Лек е като перце. Разполага с акумулаторна батерия, която се зарежда с USB през USB порт, като обикновен телефон с обикновена зареждачка за телефон. Естествено, в комплекта пичовете от Clarus са включили и кабелче за зареждане. Другата уникалност на модел E5 е, че той съчетава два фенера в едно. Един в предната си част, плоската си част и един в тънката си част. И двата фенера имат няколко режима на работа и оттам идва и многофункционалността им и уникалността им. Предният фенер е 470 лумена, сила на светлинния поток. За хората, които знаят какво означава това, това е нещо наистина доста мощно, с 4 режима на работа. Първи слаб режим, по-силно, максимална сила и тази уникална функция, която преминава сигнална функция, която може да се използва за много неща, но за това след малко. Фенерчето в предната част има 3 функции. Силна, слаба и една такава заслепяваща функция. Къде може да се използва Clarus E5? Той може да се използва навсякъде. Може да се използва в цивилизацията, може да се използва в планината, може да се използва дори от хора, които работят в тъмна среда и да има професионално приложение. Следващото интересно нещо, което Clarus E5 притежава, е тази щипка, която допринася за неговата многофункционалност. С тази щипка може да го носите навсякъде. Може да го носите в предния джоб на джинсите си, може да го носите в задния джоб на джинсите си, може да го закачате в джоба на ризата си, може да го слагате между копчетата на ризата си или на якито, което носите, може да го слагате на раничката си, която носите в града или извън града. Ето по този начин, бързо и лесно, и да си имате едно фенерче, което ръцете са ви свободни и вие може да правите всичко на фона на този лъч с светлинен поток от 470 лумена. Тази функцийка е уникална, защото може да го сложите на закъсалата си кола, примерно нощно време. Или, ако вървите през нощта, може да го сложите ето така.
Вървите по извънградски път, колите отзад ви виждат и всичко е прекрасно. Може да го купите и да научите сина си или дъщеря си как да го използва с ето тази функция, да го слага на раницата си и да не се притеснявате нощно време, когато се прибира от училище или когато има извънкласни дейности и занятия, особено в дните, т.е. особено през времето на годината, когато дните са къси, а нощите дълги и в 4:30 вече е тъмно. Тази щипчица също така можем да я правиме последния начин. И става челник за половин секунда. Хоп! Хоп! Може да работим, може да правим всякакви неща. Може да го усилваме, може да го махаме и да го сложим в задната част на шапката. Въобще уникално, наистина уникално произведение на инженерната мисъл на инженерите от Quaros. Една интересна случка, която ни се случи преди известно време с инструктор Любо. Ми се наложи да спиме на място, където нямаше нощни лампи. И инструктор Любо откри много интересно приложение на магнитната основа, защото Quaros E5 разполага с силен магнит в долната си част, който може да се лепи върху стоманени, върху железни повърхности. Та инструктор Любо откри уникално приложение на тази магнитна основа, от която успя да направи нощна лампа на място, където това ни липсваше. Залепи си го върху пищола и това стана нощна лампа за 2 секунди и половина. Защо трябва да си купим Quaros E5? Как защо? Защото е уникален, малък, лек, 36 грама, тънък, плосък, с магнитна основа, която може да се лепи навсякъде, с уникална щипчица, която може да се закача навсякъде, по екипировката ви, по раницата ви, може да се закача на стени, навсякъде. И другото много важно нещо е, че той е на една много добра цена. Може да бъде закупен от нашите приятели от Trigger.bg, които са най-добрия магазин за екипировка в България. Купете си Quaros E5 и няма да съжалявате наистина. В момента, в който го хванете и започнете да цъкате по функциите му, той става неразделна част от вас и от вашето ежедневие. Уникален продукт на уникална цена, от уникален магазин, от хора, които по телефона по 24 часа могат да ви дадат съвет не само за този фенер, ами за цялата гама от продукти, които предлагат в техния магазин Trigger.bg. Това беше най-общо моите впечатления и това защо аз избрах Quaros E5. Лайквайте, сабскрайбвайте, както се казва на чист български, както казват в Негован. Следете канала ни, следете и новите продукти, които излизат в магазина на Trigger.bg. Очаквайте новото ни видео, което ще е за по-големия брат на Quaros E5. Наслаждайте се на живота и никога не оставайте на тъмно. До скоро!